Кажеш. И Коста е тук, аз съм Нитода Геймър и тук до мен е Фанта и днес играем Survival, самостоятелен. Бъзгъв са, играем София Крафт. Тук до мен е Фантата, нали, както казах, ако извиняй, че то ударих. И да, днес може да ходим на PvP, който искате да правите, ние сме Мечо Гейминг, AK Мечо Гейминг, да. То с някакво много лагва. Ай на Warp FPS. Вземам голдънки. Аз кит много не съм. Да. И две на лап в опаса. Така, имам 40 000 и в момента имам 40 човека. О, мисля фенда ли е? Те мечки да са фарта. Мечки. Да си напълних вече водата и де си е. И две на лап в опаса. Опаса. First roll. Това ще бъде... Ти знаеш как го запарласах? Какво са това ли? Айде бе. Аз съм тук, ама чакай тос. Майк, аз имам много айтъми, бе, що ни така? Застреляй го с перла. Чакай. Аз имам до холма. Те едишъм, защото много чух. Като патка. Патка без глава. Няма режка. Тъй. Ами, готово. Ти пили тако си? Мгм. Аз не съм. Аз се разправя. Аз се разправичката. Дали, аз съм в моята. Айде да са бими, бе. Аз застреляй го с Ендър перла да падне. Този депе да е. Да, Чай само да си взема. аз ще нямам Ендър перла. Аз тук знаеш какви силни лайта ми имам, бе. Взема Ендър перла и го застреляй с Ендър перла, ето с балаец. И това ще правя с тя. Да падне. Че аз взема само лайта, тея полшанки. Аз ползвам, не ползвам. Значи полшанка за стренчка. Ето Да, така. мятай перла върху. Той не мой човек. Дезни, бе. Ай, скочи ти. Чакай, ще го питам, аре ти. Аре, те. Ай, ти има. То с Марио и това. То с как е? Парет, 21. Ай, губим то с вами. Чакай. Парет. Damn. Що Да се направим събим. ти, че си смотан да тъй бъ паднал бабата, бе? Я ще ябълки да Майко, направим аз направя си взема. Ти не ме цепиш, бе? Виж са Аз те. те цепя, за да го накараме. Де отиди, бе? Какво ще се правим, бе? Право, давай да се килим. Аз тук. Ти справиш ли те? Не, чакай. Не бе, да се направим събим. Аз да удрям, той не ми дава. Тук това е някакъв бък, със сигурност. Не. Его педераза! Его педераза! Какво стана, бе? Садна ли, бе, пете? Айде си покутали. Колко точно. Го би, бе. Его, аз за тебе. Теб да ги възбравя. Добре, не пречи малко, ама трябва да стигна много. Колко час умирам, човек. Край. Я ще ябълка. Умрех, брат. Оле, човек, сега какво ще прави, но то с моят килнем. Но то с някакъв хак. Я полети там. Има си клип снимам в момента, вече. Не е хак. Аре, бе, ти няма ли умирани, бе. Аз не стига, че съм си изял стренчката. И че сме двама срещу един. Ай, виж как ми го приклещили, аз дали ще го цепя този за повече да го взема. Не, аз пак се бъгнах. И тук е това, да говорим, бе. Тук е така. Не, той би не ме бъгнал, брат.
Къде този, бе? Къде ще избега този? Тук Къде някъде. избяга тъс, бе? Какво на теб? Трябва да го поклешем в някой ъгъл, че ще еш как ще го вкъсам. От това стара ги късахме без проблем. Защо ме цепи се? Без да искам. Пани го, бе, виж как бега от нас. Те му свършиха сигурно голданките. Да. Ни качи, ще го качиш горе. Тук си. Те бега този, бе. Не бяга тъс. Тя го заобиколи вече, аз тук гоня като шматка. Ей, чак се бъгна. Так. Двойно го, цепи. Двойно. Двойно го. Yes. Кой го бе? Хум. Не, той излезе просто. Не му взех кратурата. Аре сега хум, е. Брат, няма как, те дойдоха други. И да, бе, затова те ще накилна. И те са ти. Ай, сте за... този го цепи го. Те дано да не са тим. Те станаха трима, бе. Хоме, пише Хоме, имаш 3 секунди. Бързо, Хоме. Аз се потръгва да оставя на Бавария с голата. Yes! Имам една кратунка. Един почна да ме цепи, човек. Брат, то си имал и резервен. What the fuck? Вземаме голден, чули? Я искам да ти видя твоите брони, бе. Моите те схубавите, човек. Ще тика твоите са, брат, ти казвам. Какви са? София PvP евент ли са? София Крафт. Unbreaking 5, Protection 5. Да, София PvP евент. Да, хубави са. Аз имам по-хубави. Как ще имаш по-хубави? Имам Protection V и Unbreaking 3. Protection 6 де. Тъпите коне да ги обличам. Вземам с 9 голданки, идва на лап FPS. Не, сте FPS, бе. На някъде друга арена. Там е. На ларп, и сега ще кажа кой на ларп. Ела на ларп ютуба. Дойде. По-ком трябва. На какъв ларп? Ютубър. И сега. Да, хора, влезайте в София Крафт. Какъв ютубър? 150 абоната. Ютубър по 650, да бе, точно тъй. Колко абоната е с тея? 150, аз съм с 100. Да, няма стане. Идва на някоя арена. Той с Марио, с кой беше Марио? Не знам, няма на ларп, сега ще кажа къде. На ларп PvP, айде. Ай, сега чакай малко сега. Те взема пак броните, човек. И то с флашпак е тук. Какво има PvP? Бам. Така. Без какой бам, тридена. Човек. Ти каза да идвам? Идва на ларп PvP. Чай само да си правим инвентара. Ти поушен ти имаш ли? Не, аз ползвам само голдънки. Аз имам поушен. Трябва да скупя спитки. Аз трябва да скупя пък такова с ябълки. Ларп Potion. На кит мембър, я да видя. Аз искам да взема спитка и стрент. Друго не ми трябва мене. Знаеш, ми трябва Карима. Спитки. Това е Swiftness. Малко тъпо, ама... 2 Swiftness. Стрентки. Окей. Ами тези дни забравихме да си направим рез. Никой няма да ни закача. Идва на ларп FPS, там има един глупак. Пак на FPS, бе. Ето скъп артопластик. Къде е на да двитиш? Тука долу какво има, бе? Това е много модерно сега. Той да не е за спит, бе. Не, Night Vision. But за какво ми Night Healing, Fire Stress, Water. Да, аз имам само 1050 пари, бе. Аз имам 40 лева. Това е малко, бе. Ти ми даваш в хистерията, а? Кой ти казал, че не си дал?
Дай Ама, 15 искаш. 000 или 10 000 дай. Ще ти дам, ама сега искам да го убиме тост. Ако слез да го убием, ще ги давам 10. Не, всъщност ще ти дам 5, защото имам само 26. Така. Мотото изтия. Колко ще ми тиш? Аре, бумата. Брат, what the fuck? Та сплаша слези. Чето сигурно сега няма следи. Защото вижда, че What the fuck, Що се подпали? то сега вижда, че сме тим, за това майко, как се подпали? То сега вижда, че сме тим, за това няма следи. Аре. Школа. Аз Майко! Аре, Ива, тук че ме нападна, бе! Епа си хака, бе! Спи го, бе, да еба маничката му, бе! Той то се слава ракия, то... Ай, то наистина, че слава ракия, човек. Абе, що го скара от това ежника? И че и двама да еба маницата им, да еба има цикът. Бегай! Бегай! Регенерейшънка! Ей, минали ще цепи, жест. убиха Да, ме. тука! Как ще убие? Той мине! То се бах ти хака сега! Какво прави точно, бе? Той мине и сега точно уби. Е това! Не успяха Е да ме това! убият. Е това е хак! Е това! Това е хак сега! Брат, двама. Човек! Да, двама хакали са. Брат, админа да погледнем този клип задължително. Ти брат бяха хакови, ми пука. Тя хак. Взема някакъв всеки вид да ми помага да ги кидам. Ако са Ти, хакови. ти с хакови не се играе. Брат, тук има една PvP дупка. 3 на 1, брат. Има един, как няма убият. Брат, аз. Баварец, он е баварец, здесь го убихме, брат. Убиха Това ме. правя човек, аз жалки брони. Брат, задължително едно, види. Брат, не е честно. Две... Погледни ги те с 3 на 1 скачат. Нещо май ще искам да им се накара, защото те са лоши бебита. То няма никакъв проблем, ама. Оня беше човек, да. аз съм сигурен, Задници. че оня беше... Читър. Каската ми не е. Год. Да стъпа. Год са бъде. Някакъв брадве. Брат, аз да не съм бил с буклук, брат. Да, Ето трябва да е силно. Така. Брат, тук съм. Не, ще я да си взема пълни. хубаво човек, ама аз станах с много скапан. Две стрелки и две Аз регенерации. станах много скапан. Той... Не, не хайде. Те как се казва? Брат, фука, събързо, че се взех хейста. Сега да ги къртим кейс. Защото е тъпо по пъсъто, аз съм половина, тихо да играем. И на по пъсъто много ще умрем. Аз стоям на холма. Брат, накрая ще си стиля хак, ще ги къртя. Няма да те деши. Аз ми гадно, че имам сега едно умирали човек. Аз в един На мен ми е сървър, гадно. в един сървър, аз в един сървър имам 100 убивания и 5 умирания човек. Много яко. И за това ми дадоха. Аз тук тези експикове си ги хвърлям, няма си ги хвърлям тук. Чува пак. Не, баварец. Не мога да си отида в холма на свобода. Пак е толкова варят, за да е. В полека има малки деца. Да се трапи. Йоан, помни, брат, двама срещу един са. Не, брат. И аз съм едно в нула.
Значи човек няма играем там повече. Като било вече. Пък за какво водиш да играеш? Аз още нямаме много умирани. Убиха ме. Пък за какво ходиш там тогава? Какво ще бачка ли? Какво ще играте? Има ларп. Какви ларпа има да разгледаме някой ларп? Тъй хора, този сервер е пълен с хакове. Не е време да видим ларп SMS. Ларп SMS, тук може да се закупите ранг. Този сервер е пълен с хакове, човек. София Member Plus. Колко струва? Пък да знам, може и толкова да са силни, защото... Не знам, аз се скъсах да имаме и толкова човек. Кажи то това София е, това... 50 стинки. Или та брат. Тук има някакъв ранг за 1 лев Спартан. Има някакъв за 2,50 чампион. За Кинга е 4 лева. Пък Император за 6 лева. Може да взема, ако искаш може да взема един, може да взема... По-добре ако се купуваш и ютубър, ама някъде се купил. Това според мен е малко, ама не, всъщност 150 лева. Чакам, че това е малко увеличено 150 лева. Все пак 3 години ли? Написах, но чуя за отидем да взема или Спартана. Или та 50 стинки, брат. Сега Спартан ще се взема. Не, или че се взема. 50 стинки, брат. Колко? 50 стинки. SMS. Това нищо работа, 50 стинки. На мен пък е видео. Следят ли това? Имаш право на Repair, Feed, PV1-2, Kit Member, плюс Kit Elite, Bug и това Here. О. Пък на този другия имаш Feed, Fix, Workbench, това Here, PV1-3, Kit Spartan, Bug. Я знам, хубави оферти, ама... Ако 2,50, не знам какъв аз човек, знаеш какво, аз трябва да си купя един такъв Unlimited Home. Аз трябва да направя някой един такъв сервер, ще снимам него, и всичко. Silk Touch Peak. И познайте как ще се казва, стражица крат. То скинга е як. Всички команди, всички са в този ранг. Окей, последния мега. Я знам, ще питам. Feedback, пътен. Ти сега ще си го вземаш. Ама ако искаш на тебе мога, взема, ама... Знаеш какво? Точно е те напред. Вземи ми, аз ще ти дам 5 стинки на даска, колкото си. 50. 5 ли казах аз, бърках бе. Вземи ми на мене, като искаш, ама... Утре трябва да се срещнем да ти ги дам. От сутринта. Ами от сутринта, моли. Ти колко тръгваш утре? 4. Колко етажа да бъде къща? 2, 3? 2. Защото аз направих само 2. Тая ги търлим с снежни топки. Щеш да е много яко, ако мога Да, днеска е да... 7. Аз събрах. Аз съм имен Ник, честитим имен ден. Пратете някой SMS за мене. Заредете ми Steam акаунта. Който искате правите Мендик съм. Заради има акаунта и за котите. Ете, да купувам игра, за да раздавам. Ох, майко! Giveaway. Да бе, как giveaway? Ти giveaway правил ли си? Че правил съм. Какво се дава на хората по 50 стънки? Тук съм записал. На giveaway какво се... Или по един, не мога да раздам един ранг елит. По един На ранг елит мога. На giveaway какво се прави? Като съберем 50 абоната, на giveaway ще направим... Giveaway, ще направим един giveaway. Аз ще направя от моя акаунт. Вече направиш този акаунт. И аз мисля да ви купя. Ще видите като подарък ще бъде. Като подарък ще го направя. Какво ще направиш? Направя като подарък на хората толкова, така да го кажа, да, аз да го кажа, че се не дали
Не са развити нещо като реклама, искам да кажа. Искаме да Те им кажем. благодаря, просто са дали Ще са дарили ще донейт, дала нали? И скоро може да направим сървър. Да, Като никога. като направим този сервер, знаете какво? Първият влязъл ще бъде Help, Ранг хелпър. Rank Helper и така някак, нали. Схема за ютубър, ще правим, ще играе всичко. И в описанието му да дадете като коментар, нали, какви плагини да сложим, защото има много плагини. Така. Да, телефона ли си играеш? Чай да заилюта. Ще даваш? Чакай сега да приемат. Два ли ще дадеш? Не, присестинки. 1 лев ли ще дадеш? За мен и за тебе да има. Добре бе. Те събират толкова хора в нашите сървъри, ще е просто уникално. И ако са бъгни както преди нашия сървър, защото той се беше бъгнал, и който влезе го прави, как го правиш, бе? Юзър плюс. А? Юзър плюс. Не. От твоя сървър, ти го беше направил, хората като влизат, те стават модератори ли бяха те? Нещо с бъг беше, ама забравя го. Да, това ще е. Това ще е, което казах, иначе от клипа дали ще е това. Ако искаш... Прати BG Elite, нищо не ми излиза. Мато това е София Крафт. Дали? На номер 1990, текст BG Elite. Тей хора. Я. Но ще снимаме още малко време. Още 10 на минутки. Какво да правиш, човек? Готово да видим един код. Сега снимаш ли? Чакай. Email е код 88 TS. О, да. Знаете ли кое е най-хубавото на този канал? Да, и той ще ви разправя за проверя Да. в Най-хубавото от Телеграм. този канал е, че ще си купя FIFA 16, не, 15 ще си купя, защото... Вземи си 16 по ще е 10 години. Знаеш какво? Дай ми 76 евро и ще си я взема. Не ме интересува, той ще си видя в малката. Дария има някоя да взема. Тери. Не. Тото. 48 минути и 23. Water. Окей, да. София лак. Той ви разправя сега. Да, значи ще правя, нали, проекта на това, копани, такива неща. И сега се правя Call of Duty 3. Не знам дали ще ви... Не ви пука, дали ще ви хареса, дали ще е тако, само аз ще го направя за забавление. И сега трябва да направя една резиденция, бягай бе зомби. Да направя ли рез? Да направя ли рез на кръста? Както искаш. Както искаш, положително. Его, уля забравих как се прави. Как се правиш, бе? Като искаш аз да ще направя, да дам. Само се вляза. Значи има рез инфо, защото аз забравих как се прави, аз иначе знам как се прави. Да, готово те това ми трябва. Ще трябва. Да, взел ми точно 50 стинки, както си знаех.
Добре. Сега чакам само да ме одобрят. Аз отивам до туалетна и той ще ви говори каквото си искате. Ага. Сетих се, да. Как да се казва реса? София къща, айш бе. Sit down. Така. Така. Така, аз се върнах. Доно фантата ви разказвал хубави неща. Вече ще припосла 2,6 гигабайта. То не пише. То направих рез. Добавима, София. Я виж, че я направих ли? Да, направя се добавима, казах. Как Ама ти казвам, направя, махни го, аз горния чест му объркам, бе. чакай малко, е. Махни го. Рез, Ти как се казваш? Много и малък резиденция. Как е оттам на там, е? Че не е малко. Виж, мога да отварям горния чест, долния не мога. Стига, бе! Тя ниска, бе! Уф, фак. Дай да я направя, както хората. Рез. Тъгън да покажа лав на хората. Как стриеш, бе? Рез, ремонт. Да. Рез. София. Не те напиши два пъти. Да, човек. Им дай Супто. Рез, ремонт и им дай мутичка. А, не, аз си. Рез, конфирм. Окей, на тия лад. Сега взех си. Значи малката. Колко стилно ми звъни човек. Добави го. Рез. Селект. Вект. Рез. Креати. София. Готово има резиденция, сега ще добавя. Аз съм гладна с теб. Рез 50. София. It's a megapixel. Just roll. Ало? О, мегапиксел. Правиш клип? Снимам в момента, кажи хай. Няма да кажа хай. Кажете ми в кой сервер. А? Кажете ми в кой сервер. Кой сервер? София Крафт. Мале как като влезете, В знаеш София. как почна да ми се Нали че? бил тъв, бе? А? Нали бил тъв, бе, Стело? Ами беше, сега са отворили много яко място и просто много яки по много яки неща има. Тейч. Има кит нова година. Садва е тихо. Да, клипа стана 2,8 гигабайта и не знам колко минути, сега ще кажа. Ама защо би смени? Много ще гадно. Миш, куда да направим, човеки? Днеска, що не беше на училище? После ще кажа. И да, хора, какво друго да казваме? Пратил съм SMS зарани. Ама един лев ли си пратила? 50 стинки пратих за мен, само после ако станеш ще пратя и за теб. Добре, аз ще ги дам сега през тераста. Добре хора, благодаря, че гледахте. Най-накрая се включи Мегапиксел, ама кола се прави и да...